Добър ден, здравейте, добре дошли. Аз съм Мил Подрев и в днешното видео ще видим един примерен практически изпит в столичния квартал Младост. Защо в Младост? Защото пуснахме анкета преди няколко дни. Всичките, почти всички, ама Младост събра цели 17 гласа. Затова днес ще се повозим там. Ако нещата, които правя, ви харесват, не забравяйте палец нагоре, да се абонирате и да натиснете камбанката, за да получите известие и за следващият епизод. Искам предварително да се извиня за качеството на записа днес. Малко по-тегаво, малко по-гадно, но обещавам за следващия път вече да се поправим. Разбрах къде ни е грешка. Съветът от мен. Измъчете се малко, но гледайте, ще видите доста интересни, доста полезни неща в цялото видео. Има много ситуации, които е хубаво някой да ги разясни. Затова желая ви приятно гледане. Ето ни и в учебният автомобил. Готови за изпит. Дали сме готови обаче или не, ще се проличи след около 30-35 минути. От предното видео знаете, че преди да започне самият практически изпит, изпитващите задават въпроси, свързани с това, дали се познаваме автомобила, дали знаем какво техническо обслужване трябва да му правим периодично и дали знаем какво трябва да има като аварийно оборудване в багажника. Въпросите, които съм подготвил днес, сега имайте предвид, днес сам ще съм се изпитващ на себе си, сам ще задавам маршрутите, няма никой до мен в автомобила, така че казвам ви като посока на движение горе-долу по начина, по който изпитващият би ви го казал и съответно ще разсъждаваме как трябва да разсъждава самият кандидат курсист по време на самото управление. Та, предлагам ви да започваме. Влиза изпитващия. Добър ден, добър ден. Готови ли сте за изпит? Да. Какво означава да сме готови за изпит? Е въпроса от изпитващият. Отговорът, който трябва да му дадете е да се нагласим първо седалката, след това облегалката, трябва да се нагласим огледалата за обратно виждане и да се поставим обезопасителния колан. Седалката я нагласяме на дължина, на височина, така че да ни е удобно. Добре. Какво трябва да имате като задължително оборудване в багажника? Отговорът. Светлоотразителна жилетка, светлоотразителен триъгълник, аптечка и пожарогасител. Добре, щом сте готови, тогава да потегляме. Сваляме ръчната спирачка, винаги, тъй като тя най-вероятно ще бъде вдигната, когато седнете, та сваляте ръчната спирачка, оглеждате мястото, откъдето ще потегляме, и започваме. Мястото, на което се намираме, е паркинг на верига магазини в квартал Младост. Тоест, изпита днес ще бъде в Младост. Да. Потегляме наляво. Пускаме се левият мигач, изтегляме се малко напред, ако нямаме видимост. И в момента, в който видим, че няма никой, потегляме плавно, като оставаме в дясната част на пътната лента. Тук отново ще завием наляво, пускаме ляв мигач, понеже паркинга е двупосочен, винаги карате в дясната лента. Отново завиваме наляво, след това веднага в дясно, отново пускаме левият сигнал, намаляме, оглеждаме се идват автомобили от ляво от дясно, ако няма никой продължаваме и пак държим дясната част на платното за движение. Тук завиваме на дясно, стоим се плътно до бордюра, най-прекия път за най-краткото време и на светофара ще завием наляво. Тоест, оставаме в лявата част на платното. Свети червено, спираме и чакаме да светне зеленото. Когато спирате, е хубаво да спирате така, че да се вижда и основният сигнал на светофара. Ако не го виждате и сте спрели на стоп линията, се навеждате напред и гледате. Правим левият завой, като използваме най-прекия път за най-краткото време. Т.е. стоим плътно в ляво и се оставяме в лявата лента. Тук в дясно и да искаме няма как да се преберем, тъй като тя, лентата е заета с паркирали автомобили. Затова оставаме в лявата пътна лента. Караме бавно, виждаме ограничение 40, виждаме знак внимание деца, виждаме червен сигнал на светофара.
винаги спираме. Не се прибираме в дясната лента, маркировката е непрекъсната, нямаме право да я пресичаме. И се спираме на червеният сигнал на светофар. Светва зелено, потегляме. Тук продължаваме по главния път, който е посока наляво. Пускаме се левият мигач. Внимаваме с автомобила, който е от дясната страна. И в момента, в който си извършим маневрата, гасим сигнала. Скоростта, която поддържаме тук, особено както е мокро, е около 30 на км в час. Нито е бърза, нито е бавна. Тук отново ще завием наляво. Пускаме ляв мигач. Този отсреща го виждаме, че има знак стоп. Минаваме преди него. И на светофара ще завием наляво. Отново ляв мигач на време, така че да не объркаме останалите. И спираме. Малко само ще зумнем камерата. Ето така. За да се вижда и светофара, реално да не са чак толкова далече автомобилите, колкото в смисъл да получите реална преценка за това къде се намира автомобила и къде не. Докато стоите на светофара, обмисляте къде трябва да се озовем след кръстовището. Виждаме, че са две платна за движение, ние трябва да влезем в дясното. Използваме най-прекия път за най-краткото време, няма автомобили срещу нас, а най-прекия път за най-краткото време, пак казвам, означава тук в лявата лента. В момента, в който влезете в лявата лента, 10 мигача, почваме да гледаме в огледалото, което е в дясно на нас, за да се преберем поне в средната. Това е едно от местата, където можете да карате в най-удобната за вас пътна лента. Три ленти на брой, имаме маркировка, ограничението на скоростта е 50 км в час. Нямате проблем, можете да използвате за движение най-удобната за вас пътна лента. Свет на зелено, продължаваме. И си караме направо. Имайте предвид, когато изпитващия не ви казва посока, това означава, че трябва да се управлява направо. Или ако имате знак с задължителна една посока на движение, пак няма да получите команда на къде, ами просто се завивате в съответната посока. Тук ограничението на скоростта е 50, гледайте да не го превишавате. Свет на жълто на светофара, спираме плавно. И пак спираме така, че да можем да се виждаме и основният сигнал. Тук даже и да не виждате основният светофар, от другата страна на кръстовището има дублиращ светофар, който също може да ви е от полза. Сега, тук, понеже нямаше знак, който да ви каже коя лента на къде е, по принцип дясната лента е само за надясно, лентата в която се намираме ние е за направо, съседната лента също е за направо, крайна лява лента е за наляво. Сега, което означава две ленти за направо, след кръстовището са две ленти, ние трябва да влезем в дясната лента, която е след кръстовището. Имайте предвид, че там пак най-дясната лента е бус, така че реално влизаме чисто визуално в средната лента. Свет на зелено и продължаваме. Не, че този с пернишкия бус зави надясно. Иначе, ето ви го знака, който ви казва, дясната лента е бус лента. Когато спирате за друг автомобил, е хубаво, когато спрете,
да виждате контакта на гума на автомобила, който е пред вас, контакта на гумите му с пътя. По този начин, даже автомобила пред вас да аварира, вие ще можете да го заобиколите, без да ви се наложи да карате назад. Защо не е хубаво да карате назад? Защото е малко трудно да преценим в трафика колко реално далеч е автомобила, който е зад нас. Тук на светофара ще завием наляво, пускаме ляв сигнал от сега, гледаме в страничното огледало, виждаме, че там няма никой, престояваме се и намаляме. Виждаме автомобила пред нас, който ще се престоява вдясно, да му дадем време да се престои и да спрем безопасно зад автомобилът в нашата лента. Светна зелено за наляво, светна зелено и за направо, което по никакъв начин не означава, че срещу нас свети червено. Караме внимателно. С идеята, ако автомобилите срещу нас ги пуска, да успеем да спрем в средата, да ги изчакаме и да се изнесем след тях. И ако сме наблюдателни, както в нашия случай, понеже сме малко по-далеч от светофара, видяхме, че на първото светване на зелено минаха 3 автомобила. Видяхме, че отсреща светеше червено, т.е. в тази ситуация няма да мисля за отсрещните, тъй като на тях явно им е червено. Минаваме без да ги чакам. Конкретно в този случай. И понеже минаха 3 автомобила, ние сме четвърти в момента, дебнем светофара буквално до последният възможен момент. И ако попаднете в такава ситуация на изпит, червено, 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 кратки светофари, кратко зелено, дълго червено, можете да се радвате. Тук реално времето от изпита се тече, няма какво да сбъркате докато стоите на едно място. Така че това е перфектната ситуация на изпит. Това, което пропуснах да ви кажа в това видео, е, че минималната продължителност на изпита за оценка да е 25 минути. Ако изпита приключи по-рано, със сигурност оценката е не. Не го пожелавам на никой, така че успех на всички, карайте поне 25 минути. Този светофар днеска за нас май няма да светне. Светна жълто, подготвяме се да потегляме. Дебнем светофара буквално до последният възможен момент. Остана да свети зелено. Имаме една направляваща линия в кръстовището, която се опитваме да я следваме. И тук продължаваме движението се направо. Виждаме знака, пътят с предимство променя посоката си. Този отдясно по принцип е с предимство, само че при него кръстовището е задръстено, той няма как да мине, затова минаваме преди него. В нормална ситуация, ако нямаше трафик, трябваше да го изчакаме. С ляв мигач заобикаляме майката с детето малко по-отдалеч, след това съответно се прибираме обратно в дясната лента, като вече за дясна лента не сте длъжни да си пускате сигнал. Тук отново по същият начин, леко ляв мигач, за да заобиколим спрелите автомобили и след това по същия начин и с кофите. Има място за нас и за черният автомобил срещу нас, така че в случаят мога да мина, не е проблем и продължаваме движението се направо.
бавно, внимаваме с пешеходните пътеки, с легналите полицаи, минаваме още по-бавно през тях, за да не подскача автомобила, да направим все пак возенето сравнително комфортно. С ляв мигач заобикаляме спрелят автомобил, кофите за буклук преди това и сега вече с десен се прибираме обратно, тъй като влязох изцяло в лентата за насрещно движение. Тук по същият начин, ляв мигач, за да заобиколим кофите, оставяте се във вашата лента, виждаме, че тя завива надясно. Там имаме знак стоп, виждаме го от сега. Има нарисувана стоп линия, на кръстовището ще сме надясно. Спираме на знакът стоп, изцяло, десен мигач и гледаме. Нямаше никой. Караме се в дясната лента. Виждаме спрелят автомобил, ляв мигач, трябва да се пристроим. Минаваме в съседната, няма никой. Стегляме се и обратно след това в дясната лента. Тук ще минем отляво на знака, ляв мигач, гледаме в огледалото, няма никой, продължаваме напред. Караме с 50 км в час, такова каквото е ограничението на скоростта. Тук на спускането намаляте леко с спирачка, виждаме знака, ние сме с предимство, тези, които идват отдясно, трябва да ни изчакат. Караме се в нашата лента, не ходим в дясната, първо, че там беше спирка, второ, че тук вече свърши. Внимаваме с пешеходните пътеки, тук вече ограничението на скоростта е 30 км, намаляме и караме с 30. Няма никой на пешеходната пътека. И караме леко и внимателно. След пешеходната пътека, понеже ограничението беше заедно с предупредителният знак, като свърши пътеката, вече ограничението е по-високо, т.е. стандартното за населено място 50 км в час, нямате проблем, можете да се карате с него. Ето тук ситуации, в които изпитващият няма да ви каже на къде да продължават. Имате знак задължително направо на това кръстовище, имате знак задължително надясно на следващото. Въобще не се чудете на къде съм, защо съм, гледате се знаците, нищо, че не сте получили команда, тук направо на следващото кръстовище надясно. Свет на зелено, изтегляме се през първото. Пускаме се десният мигач за следващото, виждаме, че са две ленти за надясно, ние сме в дясната. След кръстовището трябва да останем в дясната пътна лента. И тук караме направо. Виждаме знака, в скрит леко в дървото, който ни казва коя лента на къде и ние се продължаваме за направо, дясната лента използваме. Сега тук виждаме спрелите автомобили. Пускаме ляв мигач, гледаме в огледалото, виждаме, че там няма автомобил, пристрояваме се. Като се пристроим, гасим левият сигнал и продължаваме направо на по булеварда. Питваме се да заобикаляме дупки, шахти.
Ако се чудите дали ще има паркиране на изпита, отговорът ми е да, в 90% от случаите има паркиране. Тук свети зелено, пешеходците им свети червено, не ги пропускате. Карате с повишено внимание, за да може, ако се смени сигнала, да успеете да спрете, но когато на вас ви е зелено, на пешеходеца му е червено, не го изчакваме. На светофара, който предстои, ще завием наляво, затова стоим в лявата лента. Пускаме ляв мигач, виждаме малко преди светофара знак, който ни казва коя лента на къде. Виждаме, че лентите за наляво са две. Ние използваме дясната такава. Караме бавно, дебнем светофара. Виждаме, че тези отсреща са засилени, което означава, че на тях също им свети зелено. Трябва да спрем тук в средата на кръстовището да ги изчакаме. Не затваряме междувременно вътрешната лента и тук оставяме, пак казвам, във външната лента, тя е средна. Изнесохме се в момента, в който спряха автомобилите, светна жълто за нас, светна жълто за тях и да имаше друг автомобил, той щеше да спре. И съответно тогава е нашият момент да се изнесем от кръстовището. Продължаваме направо. На следващия светофар, не на първия, на втория ще завием надясно. Понеже знам, че там ще завивам надясно, пускаме 10 мигач, гледаме в дясното огледало, виждаме, че там няма автомобили. Престояваме се, тук маркировката е прекъсната, не е бус лента. Това е стара маркировка, която видяхте. Караме бавно, дебнем светофара. На пешеходците почна да мига зеленото, което означава, че на нас може и да светне жълто, не светна, но винаги, когато видите самия пешеходен светофар, че се сменя сигнала, имайте предвид, че може би ще се смени за вас. Тук с ляв мигач заобикаляме пътната помощ и след това се прибираме обратно в дясната лента. Тук ще завием надясно в кръстовището, пускаме десният сигнал. Виждаме, че е тясно. Изчакваме да минат автомобилите срещу нас. И след това се включваме и ние в движението. Никой не е казал, че да, окей, хубаво, на главен път сме, трябва да завием. Ако има автомобил в уличката, просто го изчаквате. Тук ще завием наляво и ще влезем в паркинга. Пускаме се левият мигач, гледаме отсреща, няма автомобили, които да изчакваме. Стоим се плътно в дясно, така че да караме в дясната лента, ако можем да разделим паркинга на няколко ленти, минаваме от вътрешната страна и си търсим място за паркиране. Ако намерим такова. Ако не, продължаваме напред и ще търсим другаде. Тоест това, че няма място за паркиране, не означава леле край, какво стана, защо няма да паркирам тук, ще паркирам ли, трябва ли да ходя на друго място. Самият изпитващ ще ви каже. Излизаме от паркинга, ще завием надясно, след това на следващото кръстовище също сме надясно. Стоите плътно в дясната част, пак казвам, двупосочно е, без предимство сме, нямаме знак стоп. Оставяте плътно в дясно, тук пак сме надясно, като изтръгнете да изправяте, ако мигачът се включи, го включвате втори път. Отново намаляме скоростта, гледаме, изчакваме автомобила, следващият също. Когато нямате видимост, вие в случая няма как да видите, но в случая нямам никаква видимост към кръстовището. Затова изчаквам да свърши трафика и минавам тогава. Тук ще завием надясно. Не тук, на следващото е. Внимаваме с пешеходците на пътеката. Спираме да ги изчакаме. Ето сега сме надясно. Пускаме десният мигач. Караме бавно, защото не сме сигурни дали се събираме, дали не се. Гледаме, няма никой в уличката. И тук по същият начин. Продължаваме да търсим място за паркиране. От дясната страна за перпендикулярно паркиране назад. Ако има, добре, ако не, продължаваме натам.
тук нямаше, продължаваме се по пътя. Той се свива леко вляво. Сега, когато самия път завива, не сте длъжни да пускате мигачи, просто защото няма на къде. Караме бавно, виждаме, че двупосочно има автомобили. Продължаваме да търсим място за паркиране. Ето тук има едно такова. В момента, в който си го харесате, пускате десният мигач, за да кажете, че ще паркираме. След това пускате аварийни светлини, в момента, в който подминете мястото и започнете да карате назад и паркираме. Как трябва да застанем? Отговор. Средата, краят на нашия автомобил трябва да е на средата на автомобила, който е след паркомястото. Обръщаме се, гледаме през прозорците, така ли е, не или. Ако е така, спираме, въртим пълен десен на място. В момента, в който завъртим пълен десен на място, почваме, докато се движим назад, да наблюдаваме в страничните огледала разстоянието между нас и паркиралите автомобили. Този отляво, този отдясно, има ли място, няма ли. В случая вие виждате само ляво огледало, но там има достатъчно място. Караме назад, сега няма да... тук самите паркоместа са върху тротуара, няма да пъхам по-назад, защото има един варел зад нас. Нали, не се чудете, варел е, няма да го блъскаме, затова се разпищя. Така, устроява ли на ми... Да. Гледаме. Да, нищо и няма на колата. Малко стърча, ма варела зад нас. По принцип, аз лично не бих се оставил тук автомобила, тъй като стърча много повече спрямо другите, но ако нямаше варела, щях да я пъхна още малко по-назад. Добре, видяхме, можете да паркирате, знаете техниката, знаете къде да гледате, знаете какво. Продължаваме движението се надясно. Гасим аварийна светлина, пускаме десен мигач, гледаме да няма автомобили по пътя и след това продължаваме. Тук ще завием наляво в кръстовището, пускаме се левият мигач, кръстовището е нерегулирано, гледаме за дясно стоящ, там няма никой. Тук отново самия път завива надясно, нямаме нужда от мигач. Идеята е да се стоим плътно в дясно, без да качваме тротуарите. Защо? За да може, ако има автомобил срещу нас. Ето тук има още едно местенце за паркиране. Хайде да направим едно хубаво паркиране, искате ли? Спираме, десен мигач, пускаме аварийни светлини. Спираме, преди спирането сме били с десен мигач, след като спираме аварийни светлини. Гледаме, че сме спрели точно както трябва. Гледаме в страничното огледало автомобила. Гледаме в другото странично огледало другия автомобил. Минаваме ли? Събираме ли се? Отговорът е да. Караме така, докато автомобилът стане успореден на паркиралите автомобили. След това спираме, изправяме волана и продължаваме назад, като гледаме да не ударим тротуар. Имайте предвид, ударане на тротуар на изпит означава пътно-транспортно произшествие. Затова една идея, малко по-далеч от бордюрите, за да не се стига до отрицателни оценки на изпит. Тук вече паркирането не е перфектно, продължаваме движението се надясно. Отново по същият начин стоите се плътно в дясната част, внимаваме ако идва автомобил от дясно, няма как да се разминем въобще с него тук на завоя, така че се надяваме и той да кара достатъчно бавно и тук продължаваме напред. На кръстовището ще завием надясно. Пускаме десен мигач, виждаме, че сме без предимство, намаляме, оглеждаме се отляво, оглеждаме се отдясно, тъй като е тясна улица, няма никой, оставяме се в дясната част. Тук, тези, които са спрели на аварийни светлини, ги заобикаляме с ляв мигач, на кръстовището ще завием наляво. В момента, в който ги заобиколим, обратно в дясната лента, пускаме се после левият мигач,
изчакваме автомобилите, които идват срещу нас. Завиваме там пак да останем плътно в дясната част. И тук има един знак задължително надясно, който малко е завъртян, ама трябва да си го спазим. Изтегляме се напред. Гледаме отляво, идват ли автомобили, не идват ли, гледаме вдясно и самата пешеходна пътека за някой пешеходец, няма такъв. Най-прекият път, най-краткото време, дясната лента. Виждаме спрелите автомобили, с ляв мигач ги заобикаляме, на светофара ще завием наляво. Директно се оставяме в лявата лента. Свети зелено, не знаем кога е светнало, идеята ако стигнем до светофара и той се сменя сигнала да успеем да спрем. Не го сменя. Този отсреща е много заселен с таксито, само че той завива надясно. И тук завихме и останахме в средната пътна лента. Дали е проблем или не на изпита? Отговорът е не. Видях, че има автомобил, който е зад нас, който се опитва да ни изпреварва. Затова оставихме място оттам, за да може да мине. Тук продължаваме движението си направо, пак дебнем светофарите до последният възможен момент, особено когато не знаем кога са светнали. Караме средна лента, тъй като дясната лента от време на време става бус, за да не се чудят как да се пристроявам средна-дясна, затова се продължаваме изцяло в средната лента. Тук, защо влизам в лявата и защо го направих без мигач? Отговорът, защото преди кръстовището бяхме в лява лента, която е за направо, след кръстовището също трябва да се озовем в лявата лента, която е за направо. Ако искам да вляза в дясната, преди светофара трябваше да се пристроим в дясна лента. Тук вече дясна лента е бус, внимаваме с светофара, да може ако се смени сигнала да успеем да спрем. И се спираме в трафика. Тук на светофара ще завием надясно. Не бързаме да се пристрояваме, дясно е бус лента. Пускаме десен мигач обаче, за да кажем на останалите. Чакаме да свърши бус лентата. Пристрояваме се към най-дясната лента, тъй като тя е за завиване. Само че нашето завиване няма да е тук в уличката в дясно, а ще е след кръстовището веднага в дясно. Маркировката долу ми го каза, че мога да използвам тази лента и за това, така че не е проблем. Идеята е да приключим там, откъдето сме потеглили. Защо? Защото към момента все още изпитите се качва по един човек в автомобила, заради самата COVID обстановка. Пускаме десният мигач. Идеята е в колата да бъде само курсист, изпитващ и преподавател, членът на изпитната комисия. На светофара ще завием наляво. Пускаме ляв мигач. Ако не сте виждали объркан знак, знака пише, че има две ленти, те са три, ама няма значение. Явно най-дясната, където са паркиралите автомобили, го броят за парко места, не го броят за лента. Свет на зелено. Тръгваме, виждаме, че автомобилът отсреща и той потегля. Изчакваме го и минаваме след него. Тук ще завием надясно. И сега изпитващия ще ви каже, харесайте си някъде място и спрете автомобила. Харесайте си някъде място и спрете автомобила означава да спрете както вие си харесате, не означава паркиране. Аз лично мисля да го паркирам ето тук в дясно, до синият автомобил. Пускаме десният мигач, да кажем на останалите. Спираме, включваме аварийните светлини. Включваме задна предавка, въртим волана до край надясно.
Караме назад, наблюдаваме в страничните огледала, има ли, няма ли разстояние. Ако има разстояние, не е проблем. Няма ли разстояние, трябва да правим корекция. Караме докато станем успоредно с паркиралите автомобили. След това изправяме, пускаме още малко назад, така че да приберем автомобила и приключихме. Ето тук изпитът приключва. И ако сте карали по начина, по който карах и аз, ви давам гаранция, че от крайната оценка ще бъде да. Без нито една грешка, пак ви казвам, идеята е, че изпитващите не се опитват да ви подвеждат. Видяхте, сравнително на време подавах командите за кога трябва да се сменим посоката на движение. Караме бавно, не бързаме да караме като останалите, не правим нарушения като тях. Карате се по правилата. Никой не ни се разсърди, никой не ни свирна за това, че сме го били замотали. Затова, пак ви казвам, идеята е бавно, внимателно и спокойно. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте палец нагоре, абонирайте се и камбанката, за да получите известие и за следващият епизод. Следващият епизод го планираме с теоретичен урок. Малко по-натам във времето, обаче съм ви подготвил една изненада. Ако искате да сте част от нашите лекции на живо, понеделник, сряда и петък от 16:30, тук в канала ни в YouTube, както и на живо в Twitch, линка за Twitch можете да намерите отдолу в описанието, можете да се включвате. Ако имате въпроси, можете да ги задавате и 24 часа в канала в Discord, линк отново долу в описанието. Ако желаете, можете да ни последвате във Facebook. Аз бях Елто Древ, благодаря ви, че бяхте с нас.